маестро, и Йордан Къмжалов е тук. Както може би се досетихте от божествения глас на Лиса Джерард и този забележителен концерт, от който минаха вече колко години, маестро? Може би три. Три години песни. Песни на скръпта на Горецки, но това, което сега чухме, един откъс от импровизацията по Вехаде, един мотив на учителя Петър Дънов, за който Лиза Джерард след това каза, а тя е носител на Грами, Златен глобус, тя каза, че никога през живота си не е участвала в нещо подобно. Но тя намери себе си, тя потъна в тази свобода на импровизацията, в тази безбрежност на фантазията. Уникална певица, уникален творец.